Здравейте, приятели! Днес видеото ще бъде на коледна тема, както виждате, каквато е тематиката и тук на моята маса. И ще проверим какво е коледното чудо, което вие трябва да очаквате в най-скоро време. Тъй като в края на годината е време за равносметка, както всички знаем, да видим какво сме си заслужили, какво сме успели да си спечелим, какъв е съвета на висшите сили, с какво ще ни наградят, върху какво имаме още да работим евентуално, също така тук ще се покаже изобщо всички тези важни теми. Предварително се извинявам за прекрасния си глас, но знаете, в сезона на гриповете е така. Първото нещо, което ще направим е да изтеглим малко карти от този оракул. Ще разделя на две места карти, да си изберете вие вариант номер 1 или вариант номер 2, но ви препоръчвам, разбира се, да чуете и двете, защото във всеки може да откриете по нещо, което е за вас. Просто искам малко повече да разширя. Няма да прекалявам, естествено, няма да правя твърде дълго видео. На всички мои последователи, на всички хора, които оставят коментари, които харесват видеята ми, изключително съм ви благодарна. Много ме радва това, че резонират видеята с вас и че успявам да ви помогна в точното време, в точния момент, с точните думи, които трябва да чуете. Слушайте и сега така внимателно и си отчитайте кога това е за вас. Въпреки че тук повечето неща, които ще се покажат, са наши заслуги, няма толкова много да наблягаме на сигнификатори. Вие сте тук сигнификатора. И така, вариант номер 1. Вариант номер 2. Да видим кои са нещата и подаръците, които вие сте си заслужили. Върху какво също така още имате да работите или пък нямате. Сега ще видим и от другите карти. Какво искат да ви кажат? По няколко карти и от двете колоди. За вариант номер 1 и за вариант номер 2. Така, какво имате малко да поработите, примерно, или пък ако вече сте се справили с нещата. Оле, ето какво си имаме. Това тук важи и за двата варианта, затова така го оставам. Това са влюбените. За много от вас това, което ги очаква, е нова любов. Не само любов, обаче тук се става въпроси за избор. За тези от вас, които в момента се намират или пък ще стъпват сега в този си път на живота, т.е. в 6. Това се изчислява на база вашата дата, месец и година на раждане, естествено, но ако сте по този житейски път вие, годината ви е номер 6, това означава, че е време да направите свой избор. Може да е в любовта, но и по принцип в живота. Винаги тая карта съветва да поемем по по-трудния път. Да видим какво. С тези карти ще видим какво може да очаквате вие в най-скоро време. Като развитие. Ще видим какво ще се падне. Вариант номер 1 и вариант номер 2. И накрая съвет от висшите сили, естествено. Да видим какво ще ви посъветвате. Какви насоки и напътствия ще ви дадат. По една карта. Така, вариант номер 1 и номер 2, докато съм ги бъркала, докато съм ги теглила, аз се надявам, че вие сте си избрали вече. Оставам тук номер 2 и започвам с номер 1. Първото нещо, което ще разгледам е това, което вие сте си заслужили. Така.
Това, което сте преживяли през тази година, най-вероятно и с което е трябвало да се справите, са ви накарали вие да се здобиете с много неща и подаръците са, че ще имате вдъхновение и дръзновение за нещата, които искате да доработите, които искате да доизработите, които сте започнали вече, те са в процес на някакво действие. Ще имате изключително много голяма мотивация и то вътрешна такава, вътрешна, да може да градите и да създавате своето бъдеще, своя успех. Заслужили сте си го с чистите си мисли, с чистите си дела, с нещата, които сте правили въобще, може би сте помагали на много хора. Тук виждаме карта със страдания, което говори за същото нещо. И в крайна сметка това, което вие сте си заслужили като последна карта е да намерите дали себе си, дали любовта, дали това, което най-съкровенно вие искате и търсите. Определено вариант номер 1 тая година са минали през някаква невероятна трансформация. Аз виждам тук и по картите, които следват, като неща, които имате още да довършвате, но до тях ще стигнем след малко. Това е, което сте си заслужили. Ще имате страст, ще имате вдъхновение, ще ви се даде възможност да градите, да съграждате, да творите, да правите това, което вие най-съкровено и вътрешно желаете. Това, за което сте се борили, това, което ви кара да се чувствате щастливи, истински и да блестите. Това е нещото. Състраданието тук е нещо, което също сте си, може би, изработили, може би се е налагало през тази година, както казах, или на вас да ви помагате, или вие да помагате. Но това е изключително нещо. Според мен, вашата мисия, това, което е свързано с вашия живот и път и това, което сте преживяли, е било някакси... Отнасяло се до много хора. Не е било лично до вас. Не е било само единствено за да помогнете на себе си. Тук сте помагали на доста хора. Това е на което сте се научили и това е което заслужавате. Също така. Аз това виждам, че добре сте си послали. Хубави подаръци ще получите. Със сигурност новата година ще ви тръгне така по един много по-приятен начин. Вижда се, че сте преживели доста неща, но пък и подаръците според мен ще си заслужават. Ще ги оставя ето тук. И така да видим какво имате още да доизработвате вие. 3 главни аркани. Виждам, че Judgment се повтаря и тук, което означава, че това, което ви очаква все още тук е някаква недовършена работа. С 3 главни аркани, какво да ви кажа? И то много сериозни такива. Започваме с кулата. Кулата говори за внезапно настъпили събития, които е трябвало така, които са ви се случили, които най-вероятно те първо, че са били много внезапни, за някои хубави, за други лоши. Тук само една карта, да видим, да уточним. 9 чаши не е било лошо според мен. В чувствения сектор е било, но е било със сигурност за добро, защото 9 чаши говори за това, че вие сте осъзнали твърде много неща. Да, по някакъв начин ви се е отразило и не е добре, но пък от друга страна това е било като прозрение, като прочистване за вас. Пътя ви се е разчистил. Сега не знам дали е доброволно или доброзорно, но определени пътя ви тук се е разчистил. Това, което имате да доработвате вие е да знаете кога да слагате край, да знаете кога да очертаете своите граници и да не позволявате никой да ги пристъпва, да знаете кога да спрете да се месите в делата и в живота също и на другите. И в това отношение трябва да се поставят граници и Херофанта е тук, за да ни каже точно това. Другото нещо, което така имате като съвет, като че ли, което имате да доизработите още, и това, което на база на това, което сте преживяли, имате предвид, че то мъничко по мъничко ще се носи, особено последната карта ще се пренесе и за напред. Това е Херофанта, който казва, че трябва да имате първо малко повече доверие във висшите сили. Също така трябва да уважавате как да кажа, правилния път. Да уважавате правилния път на хората, своя също, да внимавате да не кривате твърде много страни, да знаете, че винаги има някой, който е над нас и в един момент тя сметката пристига. Със страшния съд със сигурност е нещо, което трябва много бързо да му се реагира. Сега тук много страшни събития може би са ви се случили. В двата варианта може да са много хубави, може да са и много лоши, но Херофанта обикновено се показва, когато се изправим пред някой, който е коренно различен от нас. Тук две противоположности трябва някакси да се умеят вътре в нас да се съединят. И това може да говори за двама души, които са абсолютно различни и трябва да намерите път и начин вие да се разберете просто някакси. Говори за обвързаност много също така тая карта. Така че вие тая година е възможно да сте преживяли или някаква тотална раздяла, или да сте се събрали с най-важния човек, може би така с вас.
който със сигурност няма да са ви лесни уроците, имайте предвид. При Хорофанта няма лесни уроци, но пък той говори за едно разширяване. Разширяване на съзнанието, разширяване на опита, разширяване на знанието и на пътя ви напред. Той ви дава възможност за избор. Тук Херофанта казва, първо да спазвате законите. Човешките закони, природните закони и всякакъв друг вид закони, които сетите. Ако ще влизате във връзка, тук ви се казва да се обвържете. Сериозно. Тоест, така да го кажа, с подписване. Ако ще се разделяте, по същия начин. Трябва първо да прекратите каквото и да било и чак тогава да се обвързвате. Просто при вас, за вас това е важно. Някакси за вашия път. Страшният съд е следваща карта, която говори, че сега е момента. Сега е момента вие да видите да си дадете сметка, нещата, които сте преживяли, за какво може да ги използвате за напред. Сега е момента, ако имате нещо, с което не сте довършили, което сте оставили за после, няма да има после. Мъничко тук ще ви се даде, защото видях, че се повтаря тая карта. Ще ви се даде възможност, може би малко по-напред. Също, но няма да е твърде много времето. Това е карта на пробуждането. Тук си получаваме сметката. Каквото сме направили, си го получаваме ние. Ако е добро, чудесно. Много хубави неща ни очакват. Ви очевидно тук сте работили много върху себе си. Ако пък на вас някой нещо ви е направило, също е прекрасно, защото всеки ще си получи заслуженото. Това трябва да знаете вие, че ще има със сигурност справедливост, тя ще възтържествува. Така, това са неща, които още мъничко така имате и да доработвате. Аз вече ви ги казах върху кулата, какво да правите, да поставяте граници, да знаете кога да приключвате нещо, да осъзнавате хубаво, така да не се местите твърде много, да не се взимате твърде на сериозно и да мислите, че сте всеобхватни и че може да разполагате с чуждия, примерно, не знам, живот или ресурс по някакъв начин просто. Картата и дава, и отнема. Сега не знам какъв е вашия случай, това е общо гледане, няма как да конкретизирам съвсем. Да видим какви са нещата. Ето, веднага след първата карта, веднага след страшния съд, тук е страшния съд, ето тук. Така че все още... И тая карта за втори път, защото преди малко, когато обърнах колодата, ако се сещате, девятка чаши падна, сега пак е девятка чаш, така че имаме двойно потвърждение и девятка мечове. Така. Какво предстои? Вие ще се справите с задачата, която имате. Сега това е някакъв невзет се едно изпит. Нещо, което си влачите малко по-отзад. От времето. По-назад във времето имам предвид по-отзад. По-назад във времето влачите. Обърнете му внимание сега. То се появява за да ви каже нещо. Също така на повтарящи се неща, елементи от вашия живот, свързан с работата, свързан с любовта, свързан с семейството и грижата. Забележете кога те се повтарят. Какво се случва, какво ги предизвиква преди това. Вие какво правите, за да се случат отново те. Как въобще води всичко това до тези повторения? Това, което ви очаква е девятка чаши в центъра. И какво да ви кажа? Сбъдване на мечта, сбъдване на желание. Аз тук виждам, че вие ще работите много добре с своите ресурси защото това ви е подарък и награда от висшите сили. Ще работите много добре с тях. С това една ваша мечта ще се сбъдне. Продължавайте да се стремите напред към нея. Не се отказвайте. Тя е свързана с много дълбоки ваши чувства със сигурност. И това, което вие искате, ще се случи. Ако сте срещнали някакъв човек, тук ви се казва, че това е правилният път и човек, да знаете. И така трябва тук да бъде. И ще се взимат някакви важни решения със сигурност, имайте предвид. Те ще са толкова важни, че те ще променят от тук нататък хода на вашия живот. Затова много умно и разумно, на база на нещата, които са ви се случили преди това, взимайте решенията по страшния съд тук. Последната карта, девятка мечове. Някакви неща от миналото, може би все още така ви тегнат и ще ви поизмъчват още известно време, но ще продължите, за съжаление, да си ги влачите малко по-напред. Тук е в момента вие да направите нещо. Картата ви казва стоп. Тя ви казва каквото и да е това нещо, което ви тормози, което ви кара да връщате постоянно лентата, постоянно да мислите за него, за някакво събитие, за някаква случка, за някакво изживяване, за някакви думи. Да сложите край, да сложите точка, да го прекратите. Това е единствения начин, че това нещо ще ви продължава да ви тормози постоянно. Ще имате чувство, че постоянно от някъде дебнат някакви неща, някакви лоши спомени, които изкачат. И вие няма да можете да дойдете на себе си, ще бъдете в тъмнината. Ето е светлината отзад. Единственото, което трябва да кажете е край, стоп, до тук. И да продължите вие по новия си път. С вдъхновение, както видяхме. И така, това беше за вас. Само да видим сега какъв е съвета. Съветът от висшите сили. Internal charisma.
М, Възползвайте се от вашата харизма, от това, което вие носите, от това, което може да дадете на света. Вижте, тези цветя тук и пеперудата символизират веднъж трансформацията, веднъж уханието, веднъж цъфтежа, веднъж новото начало. Извинете. Възползвайте се вие от всичко това, от всички блага, които ви се предлагат. Възползвайте се от всички възможности, които се изпречат на пътя ви. Особено ако е свързано нещо с кариерата, ма дори да е с любовта. В любовта тук говори за някаква нова любов или за възраждане на някаква на вашата любов, да речем, или за подновяване на клетви. Херофанта също би могъл да говори за нещо подобно. За възвръщане на някакви отношения и връзка също. Изобщо, вие цъфтите. И съветът е да се насладите на всичко това и да вярвате, че това ще се случи. И да не се притеснявате, че сега като е много хубаво и после ще вземе, ще стане нещо лошо. Не. Вие сте си го заслужили това нещо. Съветът е да се насладите и да се възползвате от своето обаяние, своето ухание, от своите умения. Защото ще бъдат оценени и ще ви доведат до вашата мечта. До нещо, което вие в момента най-силно желаете. Аз не знам какво е то. Помислете си вие. Но този ми начин на действие ще ви доведе точно до 9 чаши. До почти 10-ката, която е пълното щастие, но и на 9-ката ни се е сбъднала наша съкровена мечта. Пожелавам ви го и аз. Бъдете здрави и се надявам да сте така, да ви е допаднало това и да отговарят в някаква степен нещата, които се случват в вашия живот. Ще се радвам да коментирате. А сега продължаваме с следващия вариант. Вариант номер 2. Така, я да видим какви подаръци са си заслужили вариант номер 2. Хо-хо, леле. Вариант номер 2. Свобода, кураж и ново начало. Това са нещата, които вие сте заслужили. Заслужили сте си свободата. Може би сте си отвоювали вече. Може би имали сте усещането, че нещо ви спира, нещо ви задържа някъде. Сега в коя точно област от вашия живот? Дали е в любовта, дали е в работата? Но морското конче символизира това. Белият гълъб също символизира и любовта. Но най-вече любовта към себе си. Вие сте се освободили. Това е, което сте си заслужили. Ако все още не сте, да знаете, че това ви чака. Свобода. Свобода и път напред, като развитие. Може да е в работен план, не знам, ще имате свободата, вие да решавате за себе си. В любовта също. Може би ако до сега нещо ви е спирало в любовта, сега това нещо вече ще бъде свободно. Вече няма да има пречки, няма да има граници, няма да има разстояние между това, което желаете вие. Смелост. Тая година сте здобили смелост, най-вероятно сте имали някакви изпитания. Със сигурност на тая карта не са лесни, но това е накарало лъва във вас да се събуди. Това ви е накарало да се застъпите за себе си, може би и за други хора. Да имате коража да отстоите себе си по някаква тема. Не знам каква е тя за вас, но сте имали този кораж да го направите. Това нещо ви носи отделно още повече сила, мощ, която вие ще излъчвате на хората, с която вие ще показвате докъде могат да стигат те и да заявявате най-правилно себе си по този начин. Сега, разбира се, че лъва символизира освен властта и красотата и харизмата, така че вие или тук ще поемете някаква лидерска някаква позиция лидерска. Сега нямам представа дали в работа или пък нещо друго, но вие ще взимате тук решението. Вие ще казвате какво, как и кога ще се случва. Ново начало. Пожелавам ви във всички аспекти, които имате нужда вие от вашия живот. Имате нужда от обновление. Това е живота. Постоянното развитие, постоянното обновяване. Така че вие сте си го заслужили. След свободата, която сте си определено, тук сте си извоювали, сега ви се пада и новото начало. Пътя пред вас. Пожелайте си, ето вижте, тая врата е отворена за вас. И тук е цялото изобилие, което може да си представите. Изобразено в тази карта. Ето така малко. Ще го приближа, дано да виждате добре. Но тук си имаме и целия, да. Цялото пространство, нощното небе, космоса. Това са всички съзвездия. И Слънцето, и Луната, и птиците, които говорят за свобода, за полет, за лекота. За това, че ето вижте, тук се леят изобилието, природата е толкова богата. Всички тези неща ви очакват вас. Ново начало, какво да ви кажа? Трансформация заедно с пеперудите. Определено сте си заслужили това, така че честито ще го получите. И то в най-скоро време. Очаквайте го.
Мгм. И я да видим сега върху какво имате да работите вие. Така. Хм. Добре, сега. Възможно е тук това, върху което трябва да доработвате още малко, е върху вашата стабилност. Не знам дали става въпрос в финансово отношение, защото Крал Пентакли говори и за това. Крал Пентакли обикновено е човек, който се грижи за много хора и е така много умел в своя занаят, в това, което прави. Той издържа общо взето всички. Другото нещо, което може да бъде е до изчистване, до стабилизиране на някакви взаимоотношения с Крал Пентакли. Това е вашия човек, който вие обичате, вашия партньор, вашия сериозен партньор може да бъде или бъдещ такъв. Тук нямам представа какво точно се е случило. Но с Крал Пентакли енергията е прекрасна, ползотворна, благородна и от към финанси. Също така трябва да се стабилизирате, но и да доизчистите общо взето някакви тук отношения, да поработите върху тяхното стабилизиране. Те да станат още по-устойчиви от това, което са били, или пък да ги направите такива, ако все още не са. Това е нещо, което ще имате да доработвате още. Смъртта тук се появява. Пак трансформация. Смъртта отново означава трансформация. Слагане на точка на нещо. Прекратяване, приключване на нещо. Взимане на лидерски решения. От тук нататък вие решавате сами за себе си какво и как. И започване на ново, новия път. Същото нещо. Ново начало и смъртта говорят за едно и също нещо. Слагане на точка, край, освобождаване. Имате смелостта да го направите и започвате живота си като че ли от начало. Сега не е абсолютно, но това, което просто имате нужда да градите, то или трябва тотално да умре, или коренно да смени своята форма. Няма да може да го задържи по начина, по който до сега е било. Ако не искате тая карта да се обърне в някакъв момент и да стане много зле, смъртта ви казва, пускай това, което трябва да пуснеш. Не го задържай твърде дълго, особено като виж, че му е изтекло вече времето. Така, друго върху което трябва да поработвате малко повече е да не се отказвате. Да не се отказвате толкова лесно и бързо. Или пък да не се разбеждавате твърде лесно и бързо също така. На крачка от това, което сте и обикновено се отказвате на финалната права. Сега, не за всички вас може би важи. За някои от вас това би могло да означава и друго нещо. Означава, че сте твърде много битки сте водили. И вие сте постигнали това, което искате. И сте си извоювали свободата до някаква степен да взимате вие решения за себе си. Но това прави човек малко самотен, малко дръпнат, малко предпазлив. Прекомерно понякога предпазлив. Картите ви казват да пускате малко по-лесно нещата, да не бързате наистина да се доверявате, но в същото време да не бъдете пък прекомерно, как да кажа, все едно да очаквате най-лошото винаги. Не се отказвайте на крачка от постигането. Изчакайте да видите до край какъв ще бъде резултата. Предварително във вашата глава трябва да бъде, че победата е ваша. Това е нещо, което да не е обратното. Като че ли при вас е точно обратното. Това е, което имате да доработвате. Девятка е на крачка от десятката да приключите този цикъл и въпреки, че ще стане така до някаква степен трудно и отговорно, въпреки това ще знаете, че сте го завоювали и сте се борили за него истински. Това е така, което имате да доработвате и да видим какво ви очаква за напред в Кралица. Пентакли, точно под Крал Пентакли. Сега за вас или ще имате нова работа, или ще имате нов мъж, честно казано. Аз се опитвам така не в много лично, в личен така прочити вариант да ги казвам картите, ама какво да кажа? Освобождаване тук и новото начало на мен за такова нещо ми говори. Ох, и крал чаши ми, ето да. Така, за вас имам усещането, че новия ви път ще е свързан с любовта. Ще е свързан с някакъв човек. Картите ви казват, че ще успеете в своите дела. Ако е работа, отново се пада по същия начин. Кралица Пентакли под Крал Пентакли. Ако е работа, да знаете, че тук сте си свършили работата. Ако се чуете дали да поемете нещо ново, дали да поемете някаква отговорност или да стъпите в нещо друго, картите ви казват спокойно, правете го, ще имате успех. Това ще е нещо, което ще ви носи доходи, ще е нещо, което ще ви кара да се чувствате на мястото си. Защото това е дамата, която е всичко. Тя е и майка, тя е домакиня, тя е красива, тя е пленителна, тя умее да изглежда добре, в същото време умее да се грижи за всички и е изключителен професионалист. Всичко в едно. Също както е и Крал Пентакли. И така е много стабилно. Земята е стабилност, земята е пари също така. Земята е ресурс, който може да се работи, да го видиш, да го пипнеш, да го усетиш.
Така че това е което ви очаква. В нова връзка вече казах. Тук е възможно да се подновяват някакви отношения с човек и те да се стабилизират. Аз, виждайки тези карти, имам усещането, че нещо такова може би ще се случва. Но това е за някой от вас. Както казах, смъртта означава или тотално приключване, или абсолютна промяна на начина, по който са били нещата до сега. И тогава това нещо ще има живот. В противен случай не. Така, десетка мечове. Все още ще имате спомени от някакви минали събития, които ще ви пречат и тормозят. Ще си имате тук да си преживявате някакви неща все още. Хорските клюки и мнения, много ви моля през следващия период да не ви интересуват и да не ви измъчват. Не се занимавайте, не ги слушайте, не го мислете по този начин. Помислете за себе си, ви казват тук картите. Какво мислят и как мислят другите? Всеки си има свой собствен живот и неговите решения, после на него ще му се държат сметка как е взимал решенията. Никой няма да държи сметка на съседката, нали? Така, че вие сте взели това решение. Затова не бъдете подвластни на другите, на хорското мнение. Каквото трябва да приключи, тук ще приключи и ще видите светлината. Тая карта казва всичко, което трябвало да ти се случи, като че ли тая година ти се е стоварило на главата. Много неща си преживял и сега е момента най-после да видиш малко слънце и светлина. Най-после да разбереш, че всичко свърши, това е. По-лошо това няма да стане. Ударено е дъното, изласквате се нагоре от тук нататък и пълен напред. Към новото начало. Нямате път назад, да. Трябва да е много дълбока трансформацията, за да се върнете назад, но аз не ви съветвам. Просто продължавайте напред. И крал чаши, какво да ви кажа, крал чаши? Любов, особено ако вие сте дама, тук са двама крале. Любов ви очакват. В романтичния спектър ви очакват доста преживявания, доста емоции и те ще са много хубави, много ще ви зарадват. Сега няма да е още веднага, защото това е последна карта, ще мине малко време, но това са нещата, които ви очакват за напред в бъдеще. Чака ви един изключително артистичен, може би, много пленителен, много красив мъж, който знае определено какво прави, как го прави. И така ще ви завърти главата. Но ще гледаме после как ще се развие ситуацията. За сега тая карта определено е карта, която казва нова любов, ново вдъхновение, нова... Ако сте човек, който се занимава с изкуство и тук вас не ви вълнуват любовта, както ви казах, тези крале и тая кралица означава стабилност и финанси в областта на работата и на това, с което се занимавате. А крал чаши в такъв смисъл, ако не е за любов, би означавал това, че вие се занимавате с някаква креативна, някаква дейност, която е така по творческите тези, с музика, с изобразително изкуство, с всякакви свирене на музикални инструменти. Изобщо всичко свързано с изкуството. Може да е дизайн на домове, на дрехи, на каквото сетите. И така, да видим какъв е съветът за вас от висшите сили. Навигация. Пускайте в действие своята интуиция, ви се казва тук. Защото като че ли получавате някакви напътствия от висшите сили, ама като че ли вие така не ги чувате много добре или не може да ги асимилирате много правилно. Постоянно се чуете дали или. Първото нещо, което ви възникне, ако сте хора, които се възползвате и искате да се възползвате от своята интуиция, първите секунди това, което ви дойде на ум, то е истинното и вярното. И го усетете с корема си, както се казва, с червата. Усетете дали за вас вътрешно, дали то е истинно или не. После се включва след първите 10-20 секунди разума, вече логиката. И оттам нататък започват да се нареждат филмите според това, какъв е логичният развой на нещата. Ако искате да вярвате на своята интуиция, да имате успех, слушайте малко повече. Като че ли имате възможност да се свързвате чрез може би медитации, може би нещо такова, да се свързвате с своите водачи. Но това също така би говорило за навигация, за това да се ориентирате правилно каква е вашата нова посока, какъв е вашия нов път. Дори да е тъмно и все още да не виждате точно изхода, как ще приключи всичко. Понякога човек има нужда да се довери. Опипвайте почвата полека-лека и се възползвайте. Тук ще получите, според мен, ще имате насоки. Пак казвам, дали ще са от висшите сили, дали ще са от хора, които просто в правилния момент, на правилното място ще ви дадат сигнали, знаци, вие как да постъпвате и да се развивате, за да може така постепенно да ви се нареждат нещата.
Пожелавам ви на вас късмет и успех, както и на първи вариант. Благодаря ви много. Надявам се, че ви е харесало. Надявам се, че има някакъв резон с нещата, които са се случвали във вашия живот. Ще се радвам да го науча това нещо в коментари. Да оставите, разбира се, един лайк. Това помага на мен и канала ми също. И ако желаете още нещо да разгледаме като тема, заповядайте, пишете отдолу, коментирайте. А за сега от мен и от картите ви казвам до скоро!